1 Коринтяни, 2 глава, 9 стих. А според както е писано, трябва да се движим според както е писано. Според както е писано, каквото око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Приятели, ако ние обичаме Бога, Бог ни е приготвил прекрасни неща. Човешко око не е видяло, човешко ухо не е чуло, на човешко сърце не му е идвало това. Това превъзхожда всичко, което очите са видяли. Най-прекрасните неща, които сме видяли с очите си, не могат да се сравнят с това, което Бог ни е приготвил. Представете ли си? Ушите ни не са чули. Ушите ни не са чули това, което Бог ни е приготвил. И на сърцето ни не е идвало. Значи мисли, чувства. Нито сме мислили, нито сме почувствали това, което Бог е приготвил. Това са неща, които отиват извън представата човешка. Това всичкото Бог го е приготвил за тези, които го обичат. 10 стих казва, и сега тук трябва да обърнем внимание на този въпрос. Защото мнозина казват, тези неща ще ги видим един ден. И това е вярно. Един ден ще ги видим тези неща. Един ден ще застанем лице с лице с нашия Господ. Един ден ще видим всичките обещания, ще видим наследството в небесата, всичко, което Бог ни е дал и обещал. Обаче в 10 стих се казва, че Бог на нас откри това. Кои сме тия нас? На нас вярващите. Ето това откровение, за което говорим. Никой не може да разбере тези неща, ако не му се откри от Бога. Защото човешкото око не е видял. Никой естествен човек не е видял това, за което става въпрос. Ние ходим с вярване, с очите на вярата. Никой човек не е могъл да го чуе това. Нито такава музика сме чували, нито такива новини сме чували. И нито на сърцето ни и представите ни не могат изобщо да го покрият. Нито филмите могат да го покажат. Филмите са бедни. Е, тук се казва, че Бог на нас ни го откри, а на другите не им го открил. Бог на нас откри това чрез Духа, с голяма буква. Става въпрос за Святия Дух. И той казва не само, че ни го открива, но даже говори в минало време, Господ на нас ни го откри вече. Чрез Духа си. Понеже Духът издирва всичко, даже Божиите дълбочини. Святия Дух открива, но преди да открие, той издирва. Божиите дълбочини са необятни. Ако Вселената няма край, то искам да ви кажа, че Божиите дълбочини са по-големи от дълбочините на Вселената. Но Святия Дух издирва всичко и знае всичко. И всичко това, което е у Бога, всичко това, което е Бог и всичко това, което е в Бога, Духът го издирва и го намира, и го разбира, и го знае. Всичките Божии дълбочини.
И Той ни ги открива на нас, тези дълбочини, чрез откровение. Не чрез интелектуално знание стават нещата, а чрез откровение от Святия Дух. 11 стих казва, защото кой човек знае, що има от човека, освен духът на човека, който е в него? Кой знае какво има в човека? Духът на човека най-добре знае какво има в него. Така и никой не знае, що има у Бога, освен Божия дух. Никой с плътския си ум не може да схване Бога. Не може да разбере, не може да намери. Единствено Божия дух знае какво има в Бога. Е, това означава, че сме напълно зависими от Него. Дори човек може да чете Библията, но ако не е отворен за духа на Бога, може нищо да не разбере. Затова има професори, интелигентни хора, философи, които четат Библията и не я разбират, защото нямат контакт със Святия Дух. Святия Дух единствено може да разкрива Писанията. Ако отидете в 2 Тимотей 3, 16 и 17, ще видите, че цялото писание е боговдъхновено. Цялото писание е боговдъхновено. То е вдъхнато чрез Святия Дух в святи хора, които са го записали. За 1600 години е записано от 44 различни автора, но истински автор зад тях е бил Святия Дух. И понеже Святия Дух е направил писанията да бъдат записани, той ги е вдъхнал, той е този, който може да ги тълкува. И той ги тълкува чрез дух на откровение. И тук се казва, че никой не знае какво има в Бога, освен Божия дух. А ние получихме не духа на света, но духа, който е от Бога. Значи ние получихме, който е кръстен със Святия Дух, е получил Святия Дух. Не духа на света. Духа на света не знае тези неща. Духа на света не разбира. Но духът, който е от Бога, който ние сме го получили, сме го получили, за да познаеме това, което Бог е благоволил да ни подари. Още тук на земята да познаеме тези неща. Виждате ли? Святия Дух ни открива, за да познаваме духовните истини и реалности още тук от земята. Това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме или проповядваме, не с думи научени от човешка мъдрост. Хубаво е образованието, обаче Божието Слово не се възвестява с думи научени от човешка мъдрост, от човешко знание, от човешка интелигентност и интелект, но с думи научени от Духа. Думи научени от Духа. Не думи научени от човешка мъдрост. Думи научени от Святия Дух. Като поясняваме духовните неща на духовните човеци, пише тук. А на английски се казва, като сравняваме духовните неща с духовни. Като сравняваме духовни с духовни. Много странно е това, как се сравнява духовно с духовно. Духовните реалности сравняваме с духовното слово на Бога, с Божието слово. И тези думи, о Господи, давай ни думи от Духа на Бога. Давай ни думи от Святия Дух. Учи ни с думи от Святия Дух. Както е писано, че Святия Дух ще ви научи на всяка истина. Святия Дух ще ви води и ще ви учи на всяка истина.
поясняваме духовните неща на духовните човеци или сравняваме духовните неща с духовни. Но естественият човек или плътският човек не побира това, което е от Божия дух или не разбира това, което е от Божия дух. Естественият или плътски човек не може да разбере и не може да побере Божията истина. Това, което идва от Божия дух. Защото за него е глупост. Може би имаш човек дори в къщи, може да имаш човек на работата, може да имаш приятели, близки, роднини, които не са новородени, не са изпълнени със Святия Дух. Те не могат да разберат това, което е от Божия Дух. Това може да го разбере само духовният човек. Може да имаш работа с много интелигентен човек, но интелекта е на ниво душа, а не на ниво дух. Ние не сме интелектуалци, ние сме духовници. Естественият човек или плътският човек или на друго място е душевният човек. Душевен човек, т.е. човек, който функционира на ниво душа. Душата е ум или мисли, емоции и воля. Душевният човек, който функционира на това ниво, той не ги разбира нещата. Има нужда да се влезне по-дълбоко в областта на духа. Трябва човек да е новороден. Затова Исус казва в Йоан 3 глава, ако човек не е роден отново или не е роден отгоре, не може дори да види Божието царство, нито пък може да влезне в Божието царство. Защото няма капацитет да ги изхване тези неща. Естественият човек не побира, затова мнозина се карат в къщи, съпрузи, съпруги се карат, нали, семейство с деца или с бащи, майки, с брати, сестри. Тези хора са слепи. Те са просто слепи, те не виждат. Тук има нужда от намеса свръхестествена от Бога, да им отвори очите, за да могат да видят тези неща. Да им паднат люспите от очите. Естественият човек не побира това, което е от Божия дух. Защото за него той е глупост. Когато Божия дух говори, естествените хора го считат за глупост. Той изглежда глупаво. Обаче Божието глупаво е по-умно от хората, по-мъдро от хората и Божието слабо е по-силно от хората. Хората също презират кръста, защото той е немощен на кръста, но той е по-силен на кръста, отколкото най-силното човешко. Естественият човек не побира това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере. Не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Английски превод казва се различава, discern е думата. Различава се духовно. В духа нещата се различават. В духа работи различаването. Да различаваш добро от зло, истина от лъжа, Бог от другите духове, да можеш да различаваш. Това е нещо, което е важно. Аз съвсем друго слово имам, но понеже стана въпрос за това, нека да минеме към, искам да ви прочета Евреите, 5 глава, там се говори по подобен въпрос и ще започнем да четеме от 11 стих. Тук апостол Павел говори за Мелхиседек, първосвещеника по образ на Исус Христос. И Павел тук казва, върху това имаме да кажем много неща и мъчни за поясняване. Мъчни за поясняване, защото сте станали тъпи в слушане, казва Павел. Значи той пък е указван тук на вярващи хора, че са станали нечувствителни към Божието Слово и не могат да разбират. Тоест вярващи пък не са духовни, а са още плътски. Това, което в 1 Коринтияни 3 глава Павел също им казва,
че са плъцки, защото се карат един друг, разцепват се едни други, едни от други, и поради това казва, аз не мога да ви говоря като на духовни хора, но като на плъцки, като на бебета в Христос. Вие знаете, че на едно бебе се говори по един начин, на възрастен човек се говори по друг начин. Някои неща бебетата, колкото и да им ги говориш, няма да ги разберат, докато не пораснат. Да. И тук казва, върху това имаме да кажем много неща и мъчни за поясняване, защото сте станали тъпи в слушане. Това е Еврей 5 глава 11 стих. 12. Понеже докато вие трябваше до сега, според изтеклото време, и учители да станете. Значи, според изтеклото време, човек трябва да може да стане и учител, т.е. да порасне. Имате нужда да ви учи някой изново най-елементарните начала на Божиите словеса. Виждате, че има по-дълбоко слово, има по-елементарно слово, т.е. основно слово. И Павел казва, аз не мога да ви говоря за Мелхиседек, не мога да продължа нататъка, защото няма да го схванете това, за което говоря, и за съжаление не... аз казвам Павел, то не е сигурно, че е Павел, евреите, някой ще каже, евреите, не е сигурно кой го е писал, нали, някой казва Павел, друг казва, че Аполос го е писал, сега няма да спориме за това. Но това, което е важното, е, всъщност най-важното е, че Святия Дух стои за това слово, така че дали е Павел или Аполос или някой друг, няма значение. Имате нужда да ви учи някой изново най-основните, елементарните начала на Божите словеса. И достигнахте да имате нужда от мляко, а не от твърда храна. Виждате, млякото е образ на елементарно Божие Слово или на основно Божие Слово, т.е. основата. По-нататък в 6 глава, 1 и 2 стих, Павел говори за 6 основни учения на християнството и различава млякото от твърдата храна, както, например, се различава млякото от хляба или млякото от пържолата. Нали, на малко бебе, ако му дадеш новородено бебе, ако му дадеш хляб или пържола, или нещо друго подобно, може да го повредиш. Значи, за различната възраст има нужда от различна храна. По същия начин, за различната зрялост на християните има нужда от различно слово. Не може да се отнасяш по един и същи начин с християнин, който е на една година и който е на 20 години. Трябва да има разлика. Макар че има някои, както казва Библията, първите станаха последни, последните първи, се получава понякога, че последните по-бързо напредват и по-бързо се учат, докато на по-старите християни вече им пречи стария багаж, за да могат да слушат новото от Бога. И 13 стих казва, защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението на правата, понеже е младенец, т.е. е бебе. Забележете, който се храни с мляко, е неопитен. Липсва му опит. Значи, Божието Слово трябва да бъде опитано, приятели. Знаете какво казва Библията? Вкусете и вижте, че Бог е благ. Това в Петровото се казва. Вкусете и вижте. Трябва да опиташ млякото, да опиташ хляба, да опиташ твърдата храна, месото. Трябва да го опиташ и да вкусиш и да видиш, че Бог е благ. Но в нашия живот как става това? Трябва да можем да опитваме Словото на Бога. Тоест от опит да познаеш, що е Божията воля. Както казва Римляните 12 глава, 1 и 2 стих, от опит да познаеш Божията воля. Трябва да прилагаш и да опитваш това, което те учи Господ. Защото ако погледнем, например, един Давид, Давид е опитвал Бога и е опитвал Неговото Слово. Аз ще ви покажа как. Действително Господ помаза Давид три пъти,
Първия път Самуил го помаза сред братята му, втория път беше помазан за цар над Юда и третия път беше помазан за цар над Израел. Той беше цар над Юда в продължение на 40 години, т.е. 7 години и цар над Израел за останалите 33 години. Т.е. общо 40 години царуване. Три пъти помазан. Но първият път, когато е помазан сред братята си, ако си спомняте, това е в Първо царе 16 глава някъде, да, 16 глава, бива помазан сред братята си. И след това в 17 глава се говори за срещата между Давид и Голиат. Една историческа среща, върху която много се е говорил, много се е писал, филми са правени. Но ако си спомняте, там Голиат погледна с презрение на Давид, защото беше малък, беше красив, светличе, хубавичко момченце, обаче малък. А Голиат беше як, силен, мъж, военен. Дори Саул каза на Давид, ти не можеш да се биеш с него, защото си момче, а той е воин. Обаче Давид отговори на Саул, на царя, и му каза, виж сега, аз съм се бил вече, каза. Аз имам опит. Не съм вчерашен. Гледаш ме малък на възраст, малък на ръст, обаче като опит не съм малък. Опита ми е голям. Ето това е, което трябва. Опит имаш ли като християнин? Той казва, знаеш ли, казва, аз съм се срещал с мечка. Мечката идва да напада стадото, обаче аз пазя стадото с тоягата. Хващах мечката и я умъртвявах. Не само мечка, ами и лъв като нападнеше стадото. Даже не казва дали един път е било с мечката и един път е било с лъва. Или се е случвало повече пъти. Казва, аз го хващах за брадата, т.е. за гривата и го убивах. Ех, как не е имало такива камери да заснемат Давид, как е умъртвявал мечка и лъв. И да видиме как Самсон е умъртвил лъва. Представете ли си такива неща? Един ден, като се качиме на небесата, Господ ще ни прожектира тия неща. Ще можем да ги видиме. Какви неща? Самсон взел с една челюст и избил 1000 човека. Дигнал портите на Газа и ги занесъл на върха. Какви невероятни неща са ставали? Ами Елисей какви неща е вършил? Всичко това е прекрасно. И Давид казва, аз, слугата ти казва, е убивал мечка, убивал е лъв. Господ, който ме избави от лапата на мечката и от лапата на лъва, Господ е този, който ще ме избави и от ръката на този необрязан филистимец. Защото той посмя да вдигне ръка срещу войската на живия Бог. И тогава Давид излезна срещу Голиат. И Голиат го прокле в името на неговите богове. Обаче Давид му каза, ти излизаш срещу мене с плътска сила, нали? Обаче аз излизам също срещу тебе. В името на Господа Бога на силите, когато ти презря. И днеска Господ ще те предаде в ръката ми. И аз ще ти отсека главата. Виждате ли, той почва да пророкува. Давид започва да пророкува какво ще стане. Той започва да изповядва и да пророкува. Ще ти отсека главата и казва, ще предам тялото ти на полските зверове и на небесните птици. За да може всички, които са тука, да познаят и да разберат, че Господ не избавя с оръжие, защото боят е на Господа. Това момче Давид невероятно познание на Бога има. Обаче познание, брати и сестри, не от скамейката. Нещото е ходил на много конференции. Нали? Защото някои ходят много на конференции, мисля, че много ще стане като ходят на конференции. Хубаво е
Обаче, какъв опит имаш в Господа е въпрос. Ето тук пише за неопитни в учението. Неопитни в учението за правдата. Не знаят какво да правят. Някои хора говорят, примерно, спомням си, преди години ходих в една църква и там говореха за освобождение. Едно момче дойде и започна съвсем, ама така, да ме учи по въпроса за освобождение от демони. И аз го слушах и слушах и видях, че много интересни неща говореше момчето. Обаче, къде ти е опита? Какъв опит имаш? Дали върху това, което говориш, дали това, което говориш е просто някакво теоретическо знание или е опитано знание? Защото Давид отиде при Голиат, ние казваме, как той Давид се осмели да отиде да воюва с Голиат? Чудим се. Ами нещата стават постепенно. Първо е излязло някое куче срещу него, после някой лъв е излязъл, някой вълк е излязъл, после мечка, после лъв. И постепенно неговия опит в Господа се увеличава и той е видял верността на Бога, че Господ го защитава и го подкрепя. И на база на практически опит той излиза вече срещу Голиат. Но той казва, Господ, който ме избави от лапата на лъва и лапата на мечката, той ще ме избави от ръката на този. Аз знам, аз имам опит вече, аз съм опитен в учението за правата, аз знам за какво става въпрос. Не го говоря на теория, защото някой го е казал, а вече знам, защото съм го изпитал, опитал съм и знам, че Господ е благ. Разбирате ли? А другите са бебета. Те говорят, а на мен много ми хареса този пример с войната във Виетнам. Когато са отивали на война във Виетнам, преди войната във Виетнам е имало, доколкото знам, война в Корея. И 50-те години мисля, че беше войната в Корея, даже началото на 50-те. Войната в Корея, а след това 60-те, края мисля, че войната във Виетнам някъде там беше. И когато отиват на война в Корея, изпращат два вида войници. Едните ветерани, а другите новобранци. И новобранците обаче гледали разни филми. Рамбо, това, не знам дали е имало Рамбо тогава. Но гледали разни филми, надъхали се и вече отиват и ще превземат Виетнам. Обаче тези, които са били в Корея, нищо не казват, кротко, спокойно си отиват там, нито се изхвърлят, нито говорят големи приказки, нищо. Едните отиват надъхани, ще превземат света, а другите отиват спокойно. Обаче, когато започват да летят бомбите и самолетите над главите, в един момент се оказва, че тези, които са били толкова надъхани и са говорили толкова много, изведнъж като виждат за какво става въпрос и че те са в център на битката и че няма игра и че това не е филм, вече започват да треперят и да се плащат и някои даже искат да бягат и да си ходят. Докато ветераните какво? Те знаят за какво става въпрос. За тях това вече е минало. То е минало през тях. Те имат опит в това нещо. Те знаят за какво става въпрос. Не говорят големи приказки, а говорят умерено според това, което са преживели. И знаете ли какво казва Римляни 12 глава? Всеки да пророкува съразмерно с вярата, която има. Не да се изхвърля. Искам това да ви кажа. Нека пророкуването да бъде съразмерно с вярата. Нека действието да бъде съразмерно с вярата. На много хора вярата им е паднала и за се разочаровали. Аз съм минал през това нещо, затова ви го и казвам, защото съм опадал от вярата преди много години, поради това, че се изхвърлих да правя нещо, за което нямах достатъчно вяра. И когато това, което исках да стане, не стана, аз се разочаровах.
но нека всеки да се движи според това, до което е достигнал. Може в момента да не си в състояние да възкресиш мъртъв, няма какво да се чудиш, но ако не си, моли се за някой с главоболие, Господ ще го изцели. Моли се за някой с бобол, Господ ще го изцели. И твоята вяра ще започне да расте. Така. Твърдата храна, казва, е за пълнолетните, за зрелите, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Как се обучаваме? Не теория, а чрез упражнение. Както един културист отива при един Божий човек и му задава въпроса: как си станал толкова силен духовно? И Божий човек го пита: а ти как стана силен физически? И той каза: о, чрез много упражнения. И Божий човек му казва: ами ти си имаш отговора. Така че чрез много упражнения човек става силен духовно. И тези упражнения не са приятни. Повечето случаи са неприятни преживявания. Обаче тук се казва, пълнолетните са тези, които чрез упражнения са обучили чувствата си. Обучили са чувствата си какво да правят? Да разпознават. Ето това е мъдростта, разпознаване. Ето това е, което Бог иска да знаеш, да можеш да направиш. Разпознаване. Искам да ви кажа, че по църквите е пълно с хора, които не разпознават. Те са хванали доктрината, на която са научени. В едната църква Бог е такъв, в другата църква Бог е такъв. Тук в Австрия беше много интересно. С Мими излязохме един път, нали, сняг. Излизаме навънка и тръгнахме, не знам за къде тръгнахме. И видяхме в един двор, едно момче правеше снежен човек. И ние знаеме, в България снежният човек се прави една голяма топка, една по-малка топка по средата, една малка топка отгоре, слагат му един калпак, един морков, няколко копчета и една метла. Нали? Това е в България. Обаче тук е друг народ. И този снежен човек беше квадратен. Един куб. И аз като го видях този снежен човек, викам: два куба един върху друг, казвам им аз, не си спомням. Два куба един върху друг снежен човек, викам: Боже Господи, този снежен човек е като компютър. Този снежен човек прилича на робот. Той не прилича на истински снежен човек, нали? Аз за какво го казвам всъщност това? Да, различни неща. Различни са нещата при народите, но тук исках да кажа, че и все едно, какво исках да кажа, не знам какво исках да кажа, но твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнения са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Това, което е тук, ето, примерно снежния човек, доктрината на снежния човек е квадратен. В България доктрината на снежния човек е кръгъл. Така, че всяка църква е различна. Да, всяка църква е различна. А, точно така. Ето, в България снежният човек е кръгъл, тук снежният човек е квадратен. Куб, нали? И така го имаме и по църквите. Христос на едно място е така, а на другото място Христос е друг. Но аз искам да ви кажа, че Господ иска богопознание. Няма значение каква е доктрината в твоята църква. Няма значение каква е доктрината. Това, което ти трябва да направиш, ти трябва да познаеш не образа, който ти се представя, а истинския образ на Христос. Знаете ли какво представлява идола според пророците? Там е записано, че идола е дело на човешките ръце. Човешко дело. Идола не е Божие дело. Идола е човешко дело, на което се покланяме. Идола е нашата представа за божеството. Ако твоята представа за Бог, твоята представа за Христос не е вярна, тогава ти може би се покланяш на идол. Защото ти можеш да го наречеш Исус, можеш даже да го наречеш Христос, обаче представата ти, ако не е верна за Него,
Може да се окаже, че се покланяш на идол. Затова Библията се казва, аз искам, казва Господ, богопознание. Не жертви, милост. Искам богопознание, казва Господ. Да познаеш истинския Бог, да идеш отвъд това, което хората говорят. Отиваш в една църква, Господ се смее, в другата църква Господ не се смее. В едната църква казва, че ако се смее, значи не Господ е дявол. Другата църква казва, че ако се смее, значи той бил Господ. И двете църкви вярват в него. Кой от двамата е Господ, кой от двамата е дявол, не можеш да разбереш. В една църква се казва, че Господ изцелява, в другата се казва, че Господ не изцелява, разболява. Кой от двамата е Господ, кой е дявол, не можеш да се разбере. И хората имат пълна бъркотия в ума си по отношение на Господа и дявола. Ма трябва да... Това, и вижте, тук се казва, че те чрез упражнение от опит са познали каква е Божията воля. От опит познават Бога. Обучили са чувствата си да разпознават доброто и злото. Понякога ще чуеш учение, което звучи много добре. Много верно. Обаче вътре в себе си, ако ти имаш компас от Святия Дух и компаса прави така, аха, и една лампичка свети. Бам, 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 нещо не е наред. Бягай, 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 бягай. Какво иска да каже? Бягай! Ама всичко е много точно, много хубаво. Ами той дявола знае с Библията. Даже на Исус му цитира 91-и псалм. С малко изкривяване. Какво? Или то даже не е изкривяване, а просто изпускане на малко от словото. Писано е, скочи от тук, вика, самоубий се, защото е писано, че заповяда на ангелите си за тебе да те пазят, да не удариш о камък ногата си. 91-и псалм, мисля, че 11-ти стих, само пропуска във всичките ти пътища, че ще пазят. Ще те пазят, казва, да не удариш о камък ногата си. Да. Така, и тук казва Господ, твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнения са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Молете се на Бога, Бог да ви дава разпознаване. В това последно време, една от най-важните дарби, които трябва да имаме от Бога, е разпознаване на духовете. Истинско разпознаване на духовете. Не просто да си играеме на разпознаване на духовете. Някои хора си играят на християнство. Просто им е интересно и си играят. Някои си играят на пророкуване, например. И си играят и така. Но аз бих ви насърчил, когато пророкувате, вземете и си водете бележки да видите, аджеба това нещо ще стане ли наистина. Защото ако Господ дава пророчество, то би трябвало да стане това нещо. Ако дълго време се случи така, че пророкуват и те не стават нещата, трябва да се замислите върху това, което става. Нека всяка една дарба да бъде от Бога. Нека всяко едно нещо, което правим, да бъде от Духа, чрез Духа на Бога. Да бъдат истински стойностите. Ходил съм в някои домове, в които имат едни такива големи кошници на масите и вътре има изкуствени плодове. Грозде, много добре изглеждат. Ябълки, круши. Като ги гледаш, много са приятни. Обаче не можеш да ги ядеш, защото са изкуствени, от пластмаса са. А изглеждат много истински. Има по същия начин такива дарби, защото дарбите са като и плодове на духа. Изглеждат много истински. Обаче не са. Няма за тях. Не са хранителни. Не са хранителни. Така, нека да се върнем ние към, защото не си довършихме 1 Коринтяни 2 глава. Стигнахме до... А ние получихме 12 стих. 1 Коринтяни 2 глава 12 стих. Ние получихме не духа на света, но духа, който е от Бога. За да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. И тук казва, което и възвестяваме, казва. Значи, какво възвестяваме? Не човешка мъдрост. Знаете ли, хубаво е човек да използва методология при изучаване на Библията. Всичко това е хубаво, но искам да ви кажа нещо.
Хубаво е да се учи история, всичко е хубаво, но ако ние не можем да слушаме духът, докато четеме Библията, ако не се научиме да се учим от духа на Бога, докато четеме Библията, то тогава ходиме в плътта. Рационално, интелектуално знание върху Библията, което и възвестяваме не с думи, научени от човешка мъдрост, но с думи, научени от духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци или сравняваме духовно с духовно. 14 стих. Естественият дух не побира това, което е от Божия дух, защото за него то е глупост. Не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Ето, забележете, изпитва се духовно и се различава духовно. Трябва да можеш да изпитваш и да различаваш духовно. Включително и пророкуване, включително и слово. Но духовният човек, казва, изпитва всичко. Духовният човек може да изпитва всичко, да различава нещата. А него никой не изпитва. Защото кой е този, който е познал духа на, ума на Господа, за да може да го научи, а ние имаме ум Христов. Ние имаме ум Христов. Кой може да познае ума на Господа? Никой. Кой може да научи Господа? Никой. Тоест, ако ние се движиме в духа, никой не знае откъде идваме, никой не знае на къде отиваме. Нека да ви го покажа, това е много, много красив пасаж тук. Йоан 3 глава 8 стих. Вятърът духа. Вятърът. Забележете, на гръцки и на еврейски думата вятър, дух и дъх са една и съща дума. Вятър, дух и дъх. Нали? Тук, разбира се, ако погледнем на гръцки, вероятно думата ще бъде пнеума. Нали? Които са гърци. От гърци могат даже да ме поправят, ако нещо греша, но пнеума. От тук идва думата пнеумония. Нали? Проблем с дишането. Пнеума. Така. Вятърът духа, където си ще, чуваш шума му, но не знаеш откъде идва и не знаеш на къде отива. Така е със всеки, който се роди от духа. Който е роден от духа, който е изпълнен с духа, който е воден от духа, той е като вятъра. Не знаеш откъде идва. Не знаеш на къде отива. Чуваш шума. Виждаш проявленията. Виждаш нещата, но не знаеш откъде идват, на къде отиват, защо става това. Не можеш да схванеш нещата, защото вятъра не го виждаш. Не знаеш кога ще тръгне да духа. Така е с хората, които са водени от духа. И затова понякога, когато някой е воден от духа, хората в днешно време много искат всичко да е програмирано, да е организирано, да е точно. Аз изпълням, гледах на страницата на един пророк и той пише каква е програмата и казва, обаче ние си оставяме врата да се променят тези неща, защото казва, нашето служение е пророческо и не знаем в кой момент може вятъра да духне в друга посока. Нали, кога може Господ да промени нещата. Това е истина. Ние може да казваме неща, може да правим програми, може всичко, обаче в един момент вятъра като духне, ти трябва да следваш вятъра. Ето, можете да видите, ние сме сложили един плътноходен кораб. Плътноходния кораб, аз съжалявам много, че корабите вече са ги направили с пара, с дизел да върват. Даже не знам дали с това върват вече. Може би и с нещо друго да върват. Изостанал съм, обаче много ми се пътува с плътноходен кораб. И ми се говори с капитани, с моряци, които знаят как да използват силата на вятъра. Можете ли си представите да тръгнете от България с един кораб, който няма нито мотор, нито гребла, нито нищо, просто едни платна. И от умението ти да дигаш платната и да сваляш платната, да зависи дали ще стигнеш до Америка или не.
И с просто, с едни платна да стигнеш до Америка, защото използваш силата на вятъра. От България и как ще минеш през Босфора. После ще минеш там през... Как беше? Гибралтар. През Гибралтар после ще минеш. Знаеме го пътя. Откъде трябва да се мине. Минаваме покрай нашите братя гърци и продължаваме. Ще минеме там покрай Крит, може би, после Италия, Сицилия, там Малта ще минеме, после ще минеме покрай вече където се стеснява Африка и Испания, където се събират, Гибралтар, минаваш оттам, вече в открито море и за всичкото това време използваш просто силата на вятъра. Ето така Господ иска ние да се движиме от силата на вятъра на Святия Дух. И тук казва вятъра Духа. Вятъра Духа. Ето така стават съживленията, като дух не вятъра. Ако не духа вятъра, не можеш нищо да направиш. Ти не можеш да направиш вятър, ако няма вятър. Е, можем малко така да направим, нали? Си направим малко така, това можем да го направим. Това не е съживление. Това е колко да дишаш в горещото време. Обаче истинското съживление е вятъра на Святия Дух да духне. И когато духне, трябва да имаш готовност да дигнеш платната и да тръгнеш с вятъра. Ето тези, които дигнат платната и тръгнат с вятъра, те са Божиите синове. Отново стигнахме до това. Нека да отидеме в Римляните. Сега ще следваме вятъра. Днеска така сме. Значи Римляните ще отидеме на... Коя глава беше това? 14-17... Това е за Божието царство. Понеже които са водени от Божия дух, те са... А, това е 8 глава трябваше да бъде. 8 глава, 14 стих, точно така. Значи 8-14 на Римляните. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Които се управляват. Другите, които се управляват от собствения си ум, са бебета. Които се управляват от Божия дух, те са синове. Виждате ли? Това е зрялост. Да бъдеш управляван от духа на Бога. Тоест, да позволиш на кормилото на твоя кораб да застане Святия Дух. И той да насочва на къде да тръгнеш. А? Какво ще кажете за това? Да не знаеш къде отиваш. Да не знаеш какво става. Неизвестност. И да не знаеш откъде ще духне вятъра. Тези, които се управляват от Божия дух, те са зрели. Те са синове на Бога. Виждате ли го? Така че, прекрасно нещо е това с платната. Знаете ли, има един стих в Ефесяните. Нека да видя за кой стих говориме сега. Ефесяни, да, 5.18. Ще ви разкрия тук нещо интересно. Ефесяни 5.18. 17 стих, защото за това не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Господната воля. Да проумееш Господната воля. 18 стих. Не се опивайте с вино, следствието на което е разврат. Някои казват, можем ли да пиеме, не можем ли да пиеме, няма да пиете и това е. Един път един брат новоповярвал горе в квартала дойде при мен и каза, брат Пламене, искам да те питам едно нещо сега тебе. Аз съм повярвал скоро и моят пастир ми казва, че не трябва да пия алкохол. Е да, ама никъде в Библията не пише да не се пие алкохол. Вика, ти какво казваш на това? И аз попитах, а ти някога бил ли си алкохолик?
Той каза, да, аз бях алкохолик. И аз му казах, забранено ти е да пиеш. И той ме разбра абсолютно. Така че хората обикновено си търсят начини да направят това, което им се прави. И гледат да си намерят позволение в Библията. Значи, можеш да си намериш всякакво позволение в Библията. Даже един брат един път си беше намерил позволение в Библията, беше си намерил един стих, с който да си оправдае евентуално да има друга жена освен тази. Искам да ви кажа, че всеки може да си намери всичко, което иска, обаче не от Духа на Бога. Това ще бъде и аз мога да си намеря каквото си искам в Библията. Си намеря някой дух, стих да си го извади от писанията и да си оправдае това, което правим. Това ще ме оправдае ли пред Бога? Библията си казва, има път, който се вижда прав в очите на човека, обаче краищата му са пътища на погибел. Така че не е важно дали ще се оправдаеш пред себе си, важно е дали Бог ще те оправдае. Затова няма нужда да се оправдаваме пред хората. Аз си спомням, като бях горе, в квартала идваха редовно хора, които ми задаваха въпроси, дали могат да направят това или онова. И ако аз евентуално им кажа, че могат да го направят, те отиват да го правят спокойни вече, че всичко е наред, след като пастирът казал, че може, всичко е наред. Могат да го правят. И ако евентуално някой каже нещо, те казват, а, Пламен ми каза, че мога. И край. И вече Пламен е виновен. Разбирате ли? И ние сме си чисти. Ма дори Пламен да ти каже, кой е Пламен? И затова аз от тогава вече взех да не давам такива съвети, а да давам стихове. Давам им стиховете на хората и вече те да си решават. За да не се получават злоупотреби. Нали? Така. И тук се казва, не се опивайте с вино, следствието на което е разврат. Така. Но изпълвайте се с духа, т.е. изпълвайте се или се опивайте с новото вино, иска да каже. Новото вино, Святия Дух. Обаче думата изпълвайте се с вино е точно тази дума, за която ви говоря, за плътноходния кораб. Вие можете да го видите, даже на уеб страницата сме го сложили, плътноходния кораб. Това е емблемата на църквата. Плътноходния кораб с много платна, много платна и въжета. Пътува ли пътува? Обаче, какво иска да каже Господ? Не просто да напълниш тая чаша с вода. А си представете тоя плътноходен кораб с плътната. Господ казва, издигнете си плътната и нека плътната ви да бъде пълни с вятъра. Ето това е изпълването. Тоест, плътната ти постоянно да бъде изпълнена с вятъра и вятъра да те движи и да те блъска и да те движи нататък. И това е да бъдеш изпълнен със Святия Дух. Значи да бъдеш движен от Святия Дух. Да бъдеш постоянно изпълван от Святия Дух. Виждате ли това? Защото платното не го напълваш един път, както тая чаша. Мога да напълни един път и да си стои така. Това означава постоянно свеж бриз, свеж вятър, постоянно духа и те бута, и те движи, и те движи, и те движи. Ето това означава да бъдеш изпълнен със Святия Дух. Изпълнен със Святия Дух. Това е едно непрекъснато, постоянно преживяване на изпълване, водителство, изпълване, водителство, движение, движение, движение. Ето това е. Аз даже ще ви го покажа на друго място това. Е, прекрасно е да говорим за Духа на Бога. Например, Първо Петрово, ако отидем в 19 стих, не, няма да е Първо Петрово това. Ще отидем на Второ Петрово, трябва да е, значи. Нека да отидем на Второ Петрово, първа глава, 19 стих. Така, ето това е, да. И така пророческото слово повече се потвърждава за нас. Вие добре правите, че внимавате на него като на светил, което свети на тъмно място, докъде се зазори и зорницата изгрее в сърцата ви. И това да знаете преди всичко, 20 стих на 2 Петрово, първа глава, че никое пророчество в писанието не е частно на пророка, обяснение на Божията воля. Защото, 21 стих, никога не е идвало пророчество от човешка воля, но светите човеци са говорили
от Бога движени. Святите човеци са говорили от Бога движени, задвижени от вятъра на Святия Дух. А? Кой ще кажете? Не е въпрос е само да говориш. Въпрос е кой те движи. Кой те движи като говориш. Дали има вятър в платната ти като говориш. Дали като се движиш има вятър в платната ти или си взел греблата и гребеш със собствените си сили. И се правиш насилен. Или си задвижен от вятъра на Святия Дух. Ето това е, което е важното, приятели. И отново ще отскочим в Исаия, един много известен стих, 40 глава, 31 стих. Ония, които чакат Господа, ония, които очакват Господа, очакването на Господа, чакане и очакване, ще подновят силата си. Той ще дойде вятъра и ще ти даде сила, нали? И като дойде вятъра и ти даде сила и те задвижи, какво ще стане? Ще се издигат с крила като орли. Сега тук вече нямаме платна, имаме крила, нали? Ама огромни крила. Аз ви предлагам да разперите големи крила. Едни големи платна. Едни големи крила, като орловите. Като ги разпериш тия крила и като духне вятъра, ти само се облягаш върху вятъра. И вятъра започва да те носи. Виждали сте орела? Как лети? Никакво усилие. Никакво напрежение. Но различава ветровете. Това е което прави. Различава откъде е вятъра. И като различава вятъра, се обляга върху вятъра. И това е което Господ иска от нас, да се облегнеме на Неговия дух. И Неговия дух да ни води. И Неговия дух да ни издига. И да ни издига, и да ни издига. Колкото по-високо отиваме, толкова по-рядък става въздуха. Толкова по-близо си до Неговото присъствие. Облаците, тъмните облаци, смог, мръсотия, всичко това остава долу в ниското. И вятър на Святия Дух те издига нагоре, нагоре, нагоре. Като отидеш над облаците вече, слънцето е ярко, свети, никакъв облак не ти пречи. Дори долу да валят дъждове, снегове, грамотевици, цветкавици, горе всичко е мирно и спокойно. И ти си приближаваш и си вече в присъствието на Господа. Виждате ли? Ето това, което иска Господ да направим, да може да ни издигне високо. Да ни издигне. Но това само Святия Дух може да го направи, приятели. Той е този, който ни води. Вижте, той е нашия водач в пътя. Той е нашият водач. И ние трябва да го следваме. Той е нашият водач. И тук казва, ще подновят силата си. Ще подновят силата си. Нова сила. Идва нова сила, нова сила. Дори младите казва ще отпаднат. И силните юнаци ще се изморят. Но тези, които уповават на Господа, които очакват Господа, ще подновят своята сила. Аз съм благодарен на Бога, че моята сила не зависи от възрастта ми. И колкото повече годините минават, толкова повече упованието ми, облягането ми става на Него. Много ми харесва това за Яков, където се казва, че се облегнал на тоягата си. Яков се облегна на тоягата си. Тя е образ на Бога. Защо се облегна на тоягата си? Защото го боли крака. Защо го боли крака? Защото се бореше с Бога и му се изметна крака отдолу. Ние трябва да се научим да се облягаме на нашия Господ. И сега, вижте, в Галатяни има прекрасни стихове. Просто за ходенето в духа има прекрасни стихове в тази Библия. Разбирате ли? Ето го, погледнете, например. Страхотно, погледнете. От 15 стих ще започна. Пета глава на Галатяни от 15 стих. Така. Аз обаче